Пребиха и ограбиха млад мъж с психически проблеми в Видин. Момчето живее само в бившето общежитие в квартал Химик, а пашите, освен че го пребили, му откраднали 400 лева и телефон сигнализират зрители на МС Нюс. По неофициална информация, биячите са млад мъж и сестра му, които са бивши на в общежитието. По разкази на съседите пред екипа ни, случката се разиграва в късни следобед вчера. Домоуправителят на комплекса е видял извършителите едва след като напуснали сградата. Той се досетил, че може би се е случило нещо и се качил на последния етаж на сградата, когато видял момчето пред вратата на апартамента му в безпомощно състояние. Веднага сигнализирал на 112, разказа самият той пред нашия екип. Извършителите се издирват.